Изборът на място за монтаж на газов котел или вътрешно тяло на термопомпа е от съществено значение за безопасността, ефективността и удобството на системата. И двата уреда предлагат гъвкавост при монтаж, но въпреки това има някои специфични изисквания, които трябва да се спазят. Едно от най-популярните места за монтаж на газов котел, особено в апартаменти, е кухнята. Съвременните газови котли са проектирани да се вписват в интериора и могат лесно и удобно да бъдат вградени в кухненски шкаф. Вътрешното тяло на термопомпата е също толкова тихо, колкото и газов котел, тъй като компресорът е във външното тяло, което го прави изключително подходящо за кухнята, без да създава излишни шумове. Ако домът ви разполага със сервизно помещение или килер, това е идеално място за монтаж на газов котел, без да се налагат компромиси с интериора. Също така, това са едни от най-препоръчителните места за монтаж на вътрешно тяло на термопомпа, заедно с всички допълнителни компоненти, като бойлер за топла вода, буферен съд и други. За по-големите отоплителни системи, особено тези с по-мощни подовостоящи газови котли или при каскадна система с два котела, мазето или гаража са отличен избор. Мазето или гаражът са много подходящи също за вътрешното тяло на термопомпата. То може да бъде монтирано там, без да заема ценно място в жилището ви. Все по-честа практика е, особено при маломерни апартаменти и ново строителство, газовият котел или термопомпата да бъдат на балкон. И в двата случая трябва да се осигури защита от замръзване с изолация или, казано накратко, термошкаф. Както газовите котли, така и вътрешните тела на термопомпите предлагат гъвкавост при избора на място за монтаж. Изборът зависи от типа на сградата, наличните комуникации, разположение на помещенията и не на последно място желанията на собственика. Ако се колебаете на какъв монтаж да заложите, заявете безплатна консултация с наш специалист на generix-gas.com.